12. Kosar 2018. Gospodovo leto. Blika od voda što se topi snegom. Prekrasno pogled. Nad široko se kačvame na antena. Облак над Козji камен се спущи. Го покри цел видик, иначе имаше прекрасен вид. И снегот. Планинарски марш чрез на Муратата. 29-ти поред. По Баба планина, по националния парк Пелистър. Значи от 1950 метри се качваме над 2000 сега. Над широко. Или го овечка порема. Прекрасно. Види вода. Ще се топи снега. Зато водоотпорни черви планинарски. Блика от вода. А ова е патчето. Сега покрива цяло се вода.